плащаш само с мине. Доктора усмихнат приближава се до мен. Боли пак намислил ми е тъпия кретен. Светлината заслепява моите очи. Доктора усилил рапа яко да бучи. Но как ли се пропуска миризмата на кози? Айде пак кошмара ми ще се осъществи. Пак ли с пицовка хан се мамицата ти? Той се хили и показва баницата си. Трябва да внимава пък балъка ми с ней. Къв е тоя доктор, уей, доктор гей? Няма да те пусне при колегата си Петър. Това е доктор Ханса, наркодилър и лекар. От инжекции в газа разбира нищо друго. Като те прегледа после прави анално джудо. Ако питаш него, кура му е дълъг метър, а ръката по-голяма от един декар. Боли ма нала, брат, че хапнах нещо люто. Знам какво ще те опрей аналното ми джудо. Доктор гей, ама излиза с някакви жени. Само ги използва като крепостни стени. Айде докторе, признай си драго и кажи колко точно пациенти ги другира ти. Ставам от леглото и газа ме май боли. Почвам да се освестявам, търся изходи. Писна ми от тая пета само изроди. Ханса ме другира и в газа ми го наби. Този път ще искам гея да го уволнят. Всички в болницата, мамата си да ебат. Аз дойдох за прегледа, ме боли ся газа. Къде си на рецепция, ма скапа на коза? Няма да те пусне при колегата си Петър. Това е доктор Ханса, наркодилър и лекар. От инжекции в газа разбира нищо друго. Като те прегледа, после прави анално джудо. Ако питаш него, кура му е дълъг метър, а ръката по-голяма от един декар. Боли ма нала, брат, че хапнах нещо люто. Знам какво ще те опрей аналното ми джудо.